Well, I suppose I should start with who I am. I'm Milena, and this is my village. It's not much, but it's home, you know. That's our house there, the one with the smoke coming out of the chimney. Always busy, that place. Kind of like my mind. That's me, kneading dough like my life depends on it. Sometimes I think it does. In this village, bread is more than food. It's everything. Life here, it's not easy, but it's ours. We work hard, we take care of each other. And sometimes we get to be heroes in small ways. It's not exactly saving the world, but it'll do. Георги! О, тук! Заповядай, ела тук, че ми трябваш. Да! Да, Малене, пуйка да ми носиш. Да, заповядай, Георги. Си жив и здрав. Благодаря. Ейде парички да вземеш. Мерси и ти да си жив и здрав. Жив и здрав, много се радвам. Приятен ден. Мерси. Днеска пуйката. Добре. Ето и тук ти оставям. Гориш чай, ще ти налия тъкмо стана. Благодаря. Защото навънка много студено. Студено ли? Да, идеално. Истина, времето. Браво. Ти като изпиеш чая, да вземеш да запалиш пеща, защото на тая пуйка 2-3 часа и трябва да се опече. И камъчета да събереш мънички така горе-долу, че съм намислила и ни ги прецепои на много специален начин да ги направим. Ще събереш на мен. Напалим огън на двора, Ще намеря. както и студено покрай огън е много хубаво става.
Добре са, идеални. Ето камъчета. Малко долу ще мога да ги измием. Тя да взема вода. Добре.
Сликата как си я направила? Ами. Хубаво. Да. Мама. Хубаво. Сами попитали. Да. Много хубаво става. Скучно. Нали? Много хубаво, браво. Взели се. Ще разчупиш ли един гиврек? Да. Да ми хляба. Ето хлебче. Ето остатък. Оп. О, лепо голямото парче за теб. Здраве. Благодарим ви, че ни гледате. Весели празници на всички. Кушаш? Както ти казах, ще набутам зелето навътре, ще разкрача, ще покрия с хвалото. Да специално отвътре. Айде, Веси, ще стане. Ще стане. Здраве. Здраве. Живи здраве.